Здравейте отново и добре дошли в канала на Black Magician. Първо искам да ви честитя новата 2024 година, а ето го и първото видео за нея. Ще си го поговорим за първите три арки от Black Clover, като ще ги разгледаме какво се случва през тях. Те са до 27 епизод. Може да пишете в коментарите дали искате да направя ревю на следващите арки. Нека започнем с първата арка, а именно Magic Knights Entrance Arc. Нека ви представя първо главните герои, те са Аста и Юно. За разлика от Юно, който има доста голям брой, доста мана, Аста няма никаква магия и не може да използва своят гримуар. Гримуарът е книгата, в която са написани заклинанията на самия магиосник. В анимето, когато станеш на 15 години, трябва да отидеш в един храм, не се сещам в момента как се казва, в който всъщност получаваш своят гримуар. Когато Аста и Юно отиват, всеки член получава своят гримуар, като Юно получава 4 лесния гримуар, който е символ на късмет, но Аста остава последен и не получава никакъв гримуар, всички му се подиграват. Точно когато се тръгват от самият храм, Юно бива нападнат първоначално от други двама члена, които са получили гримуари, понеже му завиждат, искат да му вземат гримуара, но всъщност те биват ковани от един друг опонент, така да го нарека, на Юно и Аста, защото той е престъпник. Всъщност е бил магически рицар. В същото време оковава и Юно и му открадва гримуара, за да го продаде на пазара, защото ще изкара доста пари от такъв 4-листен гримуар, защото е рядко срещан. Името на този престъпник е Ревчи. Виждаме тогава как Аста се втурва да нападне този Ревчи, но понеже има само юмруците си, понеже няма магия, бива лесно спрян от опонента си и бива окован в вериги. Аста изпада в отчаяние, защото Ревчи му натяква, че не може да стане крал на магиосниците и Ревчи му натяква, че щом няма магия, няма как да сбъдне мечтата си и че е загубеняк и че иска да го обезокуражи. Юно от друга страна обаче успява да окуражи Аста, като му казва, че Аста е негов съперник и ще се борят за титлата крал на магиосниците, като казва, че Аста може да не успее да стане такъв, но Юно със сигурност ще стане крал на магиосниците. След което Аста започва да се напъва, успява леко да се измъкне от веригите, и след което виждаме един гримуар да се появява от нищото и оттам да излиза един меч, с който Аста успява да победи опонента си с един удар. Така спасява Юно. Точно тогава виждаме как като малки са си поставили обещание, че ще се състезават кой първи ще стане крал на магиосниците. Минава известно време, в което Аста и Юно тренират своите способности, за да се представят добре на изпита за магически рицари, понеже след време не съм много сигурен колко време има и изпит, където се явяваш да станеш магически рицар. Настъпва денят, когато те отпътуват за столицата, като им отнемат 3 дни да стигнат до там, понеже тяхното село Хач е доста далеч от столицата. И като пристигат да разглеждат малко и столицата, понеже сега не са били там, понеже са селяни и са живели само в селото. И когато стигат в царството, първо минават през преглеждане на гримуари, като така им дават и номера, за да има последователност в реда, в който ще ги изберат в бъдеще. След което виждаме как всички участници са на сцената, където се провежда изпита и ни представят капитаните на 9-те отбора. 銀翼の大足団団長ノゼルシルバだ。グレンの獅子王団団長フエゴレオン・バーミリオン。グレンの名の通り炎創生。水力の灯籠団団長ジャック・ザ・リッパー。青の野原団団長シャーロット・ローズレイサンマ。支援のシャチ団団長ゲルドル・ポイゾット。サンゴのクジャク団団長ドロシー・アンズワース。寝ながら歩いてる。水色の元禄団団長リル・ボアモルティエ。魔法騎士団と言われる金色の夜明け団団長ウィリアム・バンジャンス。めんどくせえ。さっさと終わってくんね。Като тези питания на отборите всъщност избират накрая на самия изпит кой участник да приемат в отбора си. За да преминеш през изпита има 3 кръга. Първия кръг е дали даденият кандидат може да лети с метла. Естествено, всички освен Аста успяват. Второто изпитание са магически способности. Тоест, използват своята магия, например срещу стена, като целта им е да я разрушат, след което си използват магията за
да сътворят нещо за развитие. Това е вторият кръг от изпита. Третият и последен кръг в изпита е, че кандидатите се бият един срещу друг. Всеки избира срещу кой да се бие и се пускат на битка. Аста избира един човек, който се казва Секи, използва бронзова магия. Като естествено всеки, понеже знае, че Аста няма магия, го подценява, просто се огражда в един щит от неговата бронзова магия, но Аста, като си изважда меча, разрязва магията и с един удар успява отново да повали опонента си. Като го прави, понеже неговият меч е антимагически, т.е. отразява или разрязва всякаква магия. Следващ е Юно, който бива избран от една кралска особа и отново Юно също бива подценен, понеже е селянин и успява да победи опонента с вятърната си магия, която контролира, пак с един удар. Това са основно показаните двубои, като накрая вече, когато всички двубои са минали, по номера на записания кандидат излиза по-напред, всеки капитан си вдига ръката, за да видят в кой отбор биха го приели. И ако има повече от една ръка вдигната, кандидата сам избира къде да се присъедини. Виждаме първо Аста как излиза напред и първоначално никой не вдига ръка, но той казва, че ще стане крал на магиосниците. Тогава един от капитаните става малко заинтересован и слиза долу при него, а именно капитана на черните бикове, и от него почва да излиза страшна мана, която е доста силна. Аста я усеща по някакъв начин и Ями иска да види дали Аста е толкова смел да каже същите думи, когато капитан на отбор на магически рицари седи пред него. Аста успява да изрази толкова голяма смелост и така в крайна сметка Аста става част от отбора на черните бикове. Брат на Аста обаче, когато Юно излиза напред, всеки един капитан вдига ръката и естествено Юно избира отбора, който е най-близко от възможността му да стане крал на магиосниците, а именно Златната зора. След това всеки от двата героя се отива в отбора и виждаме как Аста по-широко разбираме целият отбор на Аста и ни запознават с него. Първо, като това са членовете на черните бикове. 彼はゴードン・アグリッパ、バネッサへの帝下、ラック・ボルティア、オーシュ・アドレイ。この子はチャーミー・パピットソン。こっちはグレイ。そしてマグナ・スイング、ヤンキー。で、俺がフィンラル・ルーラ・ケイス。そして俺たち黒の防御団のヤミスケヒロ団長。 Има едно момиче, което се казва Ноел Силва. То също попада в черните бикове, нищо, че е кралска особа. А по принцип кралските особи трябва да са приети в по-горните отбори. Но понеже Ноел не може да контролира магията си, най-големия брат взел Силва, капитана на Сибирските орли, и казва, че е провал, защото тя всъщност е убила майка им. Понеже не може да контролира магията си, затова бива изпратена и в черните бикове. След което виждаме първата мисия на Аста и неговите съотборници Магна и Ноел. Трябва да заловят едни глигани, понеже техният капитан е играл на хазарт с водача на селото, в което трябва да остават глиганите, и е загубил залога. Като обаче, когато отбора му отива в селото, то цялото е пълно с мъгла от магия на престъпници, които искат да унищожат село. Благодарение на антимагическия меч на Аста, трябва да си намерят пътя до селото. То виждат водача на селото вече е мъртъв и хора около него, понеже той се опитва да се защити селото, но не е успял. След което се натъкваме вече и на опонентите им, които главният от тях използва ледена магия и започва двубой между тях, като Аста успява да отсича доста от ледените магии и от атаките като цяло на опонентите, но понеже ледената магия е доста бърза, си навлича някои рани, докато Ноел успява да изгради купол от водната си магия и така успява да защити хората около тях. Докато Ноел защитава хората, Аста и Магна се бият срещу ледения опонент, като успява да се справят в крайна сметка с него, но Аста е доста ранен, и след което погребат водача на селото, който водачът на селото е гледал Магна като е бил малък. След което първата мисия на Юно пък с отборниците му Клаус и Мимоза е да превозят една кралска особа, всъщност тази, която се би срещу Юно на изпита. Но те биват нападнати. Главната им цел на опонентите им е Юно, като всъщност се разбира, че тази кралска особа, която превозват, е част от тези бандити. Т.е. той ги е наел да нападнат Юно. Крайна сметка всичко завършва добре, защото Юно успява да ги победи. И след като приключват мисиите, и им се дава по една звезда на отбора. Тук приключва и първата арка. Следващата арка е Dungeon Exploration арка. В нея на мисия са
Аста и Ноел, като трябва да отидат в едно подземие, за да предпазят артефакти, които имат неописуеми сили, като трябва да ги предпазват от техните врагове, Кралство Диамант, а те са от Кралство Детелина. Капитана на черните бикове изпраща Лък Волтия с тях като по-старши магически рицар, като Финрал ги завежда до някъде, понеже неговата магия работи така, че той може да завежда хората до места само където той ходи. След което тримата отиват, Ноел и Лък отиват в подземието пеша и всъщност още в началото виждаме, че има много капани, биват активирани от Аста. Но Лък му е доста забавно и си започва да си играе с Аста, като го бута, за да активира другите капани. Аста естествено успява да ги избегне. И по едно време обаче Аста и Ноел остават сами, понеже Лък има едно такова сетиво, че усеща силни опоненти, ако има наоколо, и отива при тях. Така че той отива да се бие с опонента си, който е надушил, ако мога да нарека така. И Аста и Ноел остават сами. Като естествено, докато търсят на къде отишъл Лък, хват на още повече капани и активират един капан, където едно цвете за плащата Ноел, след което Аста не успява да се прави с него и схваща с него също. Точно накрая, преди да бъдат изядени, се появява отбора на Златната Зора, спасяват Аста. И да, Златната Зора имат същата мисия. След което виждаме двата отбора да се запознават, като всъщност разбираме, че Мимоза е братовчетка на Ноел. Този, който води Златната Зора, на Клаус, започва да спори с Аста и се състезават кой първи ще стигне до портата на подземието, където се крият тези артефакти. Като Златната Зора обаче имат предимство, понеже Мимоза има магия, която не точно да ги отведе, ами им показва малка форма на подземието. Може да ги напътства на къде е тази порта на подземието. След което се пренасяме при Лък, който е всъщност вече се е бил с слугите на опонента си и ги е победил, и виждаме вече и неговия опонент, който е с прякора Лотоса на бездна. Започват да се бият, като първоначално Лък има предимство заради бързината си, понеже използва електрическа магия, но опонента му прави магия от дим, която го парализира. След което Лотоса си тръгва от парализирания Лък, но Лък успява да се освободи, понеже иска толкова много да победи опонента си и успява да премахне парализата и успява да удари опонента си. Обаче Лък отново бива заклещен от магията за дим на опонента си. След това Аста и Ноел някак се успяват да стигнат и до Лък и го освобождават. В същото време му помагат да победят Лотоса, но той успява да се измъкне със слугите си. След което се пренасяме при Златната Зора, която успява да стигне до портата. Свалят гарда си обаче и Мимоза бива намушкана от ледени кристали. Виждаме един приятел на Лотоса, който разбираме всъщност, че е експеримент, понеже може да контролира и ледена и огнена магия. Всъщност всеки магиосник може да контролира само един вид магия. Но Кралство Диамант експериментират с хора и така всъщност е направен този опонент, срещу който се бие с Златната Зора, който всъщност се казва Марс. Мимоза започва да се лекува, понеже това е нейната способност, докато другите започват да се бият с Марс. Скоро Юно водят ожесточена битка, като накрая Юно загубва и бива почти нарязан диамантен меч, но Аста веднага се появява и разрязва този меч, понеже е направен от магия. Марс прави диамантени клонинги, но вече обединилите си черни бикове и Златна Зора успяват да се справят с тях. Като Аста успява даже да отблъсне Марс и да го победи за момент, но отново се появява ограден в диамантени кристали, които ползва като броня. Аста отново успява с един удар да го повали. След това влизат в храма, когато уж са победили, и Юно намира един свитък, който отваря и се оказва, че това е ново заклинание за неговия гримуар. Точно когато се разсейват, обаче биват нападнати от Марс, който се е възстановил с втората си магия, която е огнена, както споменах вече, и я използва за регенериране на рани. Ноел бива ранена и Мимоза отива да я лекува. Когато Аста бива повален, той вижда друг меч, който мисля, че може да използва, понеже е по-малък и е по-лек. Защото другият е по-тежък и не може да го използва толкова ефективно като за бързина. Точно когато Мимоза бива нападната, той използва този меч, като с него е по-бърз, и успява да разсече магията на опонента. Ноел се събужда и някакси мечът на Аста получава водна магия чрез Ноел. Той изстрелва водна магия от меча си и запраща момчето Диаманта в края на стаята, в която са. Мисли си, че е успял да го победи, но секунда по-късно виждаме как пада на земята с забучено ледено парче кристалът в корема му. Мимоза отива да помага на Аста, след като Ноел и е казала, че се е почувствала по-добре. Още по-чудващото обаче е, че опонентът им все още се движи и заключва всички в кристални решетки, освен Аста, Мимоза и Ноел. Юно успява да се освободи, като без да знае активира магията си, която
е неговото духче с вятърна магия, което чупи мечът от диаманти, който бива нападнат. Духчето всъщност е един от 4-те велики духа на магиите, като Юно има на вятъра. Тоест тази магия в подземието е включила неговото духче. Гримуарът на Аста се записва друго заклинание, което всъщност е този нов меч, който използва. Място се разпада след като побеждават Марс, но Златната зора помага на биковете и успява да се измъкнат. Накрая Клаус похвалва Аста и Юно и ги признава, че са добри. Royal Capital Assault Arc. Това е арката, за която ще говорим днес последно. Тя започва като отборите на черните бикове и Златната зора са изпратени в столицата. Когато пристигат, Аста и Ноел се натъкват на Клаус, Мимоза и Юно, отиват заедно до двореца, като неочаквано самият крал на магиосниците ги посреща. Естествено, първоначално Аста и Юно не успяват да разпознаят, че това е крал на магиосниците, но Клаус им го представя и естествено трябва да го почитат. Влизат в двореца и Юлиус, това е името на сегашния крал на магиосниците, разглежда магията на Юно, която я определя като най-скъпоценната реликва в подземието и моли Юно да я използва. Той обаче не владее пълен контрол над нея и казва, че не може да я използва току така. Кралят си говори на ум и споменава, че неговата магия всъщност е духче от 4-те елемента, а именно неговия е вятър. След което Аста показва новият си меч, за да изпъкне и да не остане назад. Като Юлиус взема меча и му се струва тежък, като всъщност усеща как абсорбира магията му и поздравява Аста, че може да размахва такъв меч, защото е доста тежък, че това е доста добре за него, понеже не притежава никаква магия. Той споменава на отборите, че ще има церемония по награждаване на отборите, които се справили отлично с техните мисии, като и отбора на Юно и отбора на Аста са поканени на церемонията. Самият той ги придружава до церемонията и виждаме по-известните членове на всеки отряд. Точно тогава представят какви и колко са степените на магиосниците. Казва се, че ако на отряд им бъдат дадени звезди, те се покачват класовете преди ежегодната церемония. Кралят трябва да напусне церемонията за малко и представя първо гостите, които е довел. Аста, Юно, Мимоза, Клаус и Ноел. И ги оставя да се опознаят. Те не могат да се отпуснат обаче, защото всички погледи са втренчени в тях. Започват да оплюват Аста, като той яде, но понеже той е свикнал, не им обръща внимание. След което започват да обсъждат и Юно и така преминават през всеки един от тези петимата, като накрая Солид, един от по-големите брати на Ноел, споменава, че най-безполезната е тя и я полива с неговото питие. Всички от семейството на Ноел говорят как не можело да се контролира магията, трябвало да бъде изгонена от рода Силва, но този, който прекалява най-много е капитана на събиристите орли Нозел, който споменава, че Ноел е засрамвала семейството им и я гони, наричайки я провал, който е бил майка им. Аста се изнервя тогава и когато Ноел побягва, той я спира, след което стъпва върху масата и почва да говори на всички останали как ги мислили за отрепки и други неща, но той щял да натрупа заслуги и да им затвори устите, като стане крал на магиосниците. Двама от членовете на орлите нападат Аста, но той им неутрализира магията чрез меча. Бива пленен обаче в пясъчна магия, направена от един членовете на Златната зора, и му бива изчетена лекция, че няма как да се търпи такова държание на място като церемонията. Той бива нападан от Солид, но Аста успява да си изкара и вторият меч и хем се освобождава от пясъчната магия, хем отблъсква атаката на Солид, като я връща към него. Но ще се започва битка и Нозел се появява, като заповядва на Солид да не си хаби магията за такова селянче и се чуди как да накаже Аста. След което виждаме капитанът на Алените лъвове, който казва да спрат нещата до тук, защото все пак се занимава с едно малко момче. След което Леополд, по-малкият брат на Фуеголеон, т.е. капитан на Алените лъвове, се появява и назначава Аста като свой съперник. Нозел бива погносен като чува, че селянин бива признат като съперник на кралска особа. След което Фуеголеон започва да казва факти, че Юлиус е поканил момчето и че заслужава поне малко уважение. Капитана на орлите обаче отново се погносява и споменава, че не е очаквал да чуе такива думи от устата на кралска особа. След което виждаме за момент как спускат огромно количество мана и едва ли не са на път да започнат битка един срещу друг. Обаче се появява един от слугите на кралството. Споменава, че кралството бива нападнато. Единият член от Златната зора прави каменен модел на столицата чрез магията си и виждат докъде е нападната, като всъщност е опожарена. Виждат се как враговете са влезли в столицата, понеже има магиосници, които използват магията си като бариера, т.е. защитна бариера на столицата. И в същото време обаче не е счупена бариерата, но са влезли опонентите им в столицата. Разпределят кой отбор къде да отиде
но Аста и Леополд директно бягат и ще търсят, като всъщност се озовават в северната част на столица, където всъщност е и Злодея. Тоест те са паднали в точното място, където е започнала атака. При тях на помощ отиват Ноел и Фуеголеон, докато другите се разпределят на определени места в столицата. Всеки отряд пристига в зоната, където е разпределен, помага на хората там, след което разбираме всеки член от отрядите какви магии използват. Аста пък се бие с опонента си Радес, като той използва кукли. Успява да победи всички кукли, които са като бодигарди на опонента му, и след което на няколко пъти Радес вади по-специални кукли, които имат различни способности, а техните имена са Джими, Алфред и Карл. Първо започва с Джими, като Аста се бие срещу него, но Джими оставя рана на Аста, която не спира да кърви и се отваря повече и повече. Аста се опитва да предпази малкото момиче, което е било нападнато от Радес, но сам се затруднява. Точно тогава Ноел използва водната си магия, за да направи купол за защита на момиченцето, а братята Вермилион се бият с останалите кукли. Аста побеждава Джими, като не спира да се върти в кръг и го убива, силно казано, защото е кукла. След което виждаме кукла номер 2, Алфред, която обаче е прекалено бърза, за да може Аста да се справи тук така с нея. На път Аста да бъде учен от електрическата атака на куклата, капитанът на Алените лъвове изгаря с един удар куклата. Те два малък разговор между Фуеголеон и Радес, след което той призовава и последната си кукла номер 1, Карл. Капитанът на лъвовете изкарва атака от огромни пламъци, но Радес оцелява благодарение на магическата бариера на куклата си. Фуеголеон се защитава от атаките на Карл и намира момент, в който разхлабва защитата си и отсева куклата в слабото й място. Всички райони, освен северният, биват обзети от пространствена магия и биват телепортирани някъде далеч от столицата, но единствен Юно успява да се измъкне. Появява се магиосница, която измъква магията от гражданите, като така се поддържа млада, и всъщност с магията на хората й служат като храна. Юно започва да се бие с тази вещица ожесточено. Капитана на Алените лъвове пък бива телепортиран в някакво измерение чрез пространствена магия. Юно бива оцелен няколко пъти и така малко по малко започва да губи зрението си, както и слуха си, магията на вещицата. Но след няколко спомена той използва неговото духче, като така контролира маната около тях. Вещицата, виждайки 4-листния гримуар, се стряска и тя бива изпратена в храма, където беше церемонията, заради атаката на Юно. Там тя вижда Чарми, която хапва от гозбите и иска да й вземе маната. Чарми се ядосва по нея и си мисли, че вещицата иска храната й, и накрая използва памучена магия и овцата поглъща магията на вещицата. Като Чарми удря вещицата, пада от замъка и бива заловена от магиосници от кралство Детелина. Цялата мана, взета от хората, се връща обратно при тях. След което виждаме как Леополд пита Радес къде е изчезнал брат му, като обаче изведнъж Аста усеща присъствие от натрупаните кукли и ги посича. След което виждаме от пространствена магия да се появява съборник на Радес, връщайки капитанът на Алените лъвове без съзнание. Всички са шокирани. Гримуарът на Фуеголеон се разпада, но успява да го спрат, като спират течението на кръвта от ръката на капитана. Радес напада Леополд, след което обаче Аста се опитва да го нападне, но Радес е на път да се измъкне с пространствената магия на другаря си, като Аста успява да неутрализира пространствената магия. Той бива нападнат в кръп, но Леополд успява да го спаси. Появява се подкрепление за Радес и Валтос, този, който използва пространствената магия, като се бият с Аста и Леополд. Ноел успява да ги защити за известно време. Изведнъж виждаме, че се появяват всички магически рицари и започват да се разправят с помощта на опонентите на Аста и Леополд. Като когато се появяват магическите рицари, опонентите им се оттеглят, обаче вземат Аста под плен. След което отиват в леговището си, но биват посрещнати от некой да е, а самият крал на магиосниците. Той освобождава Аста и успява да се справи с опонентите си, като даже задържа двама от тях. Накрая, когато са заловени, се появява капитанът на тяхната организация и ги спасява. Организацията са отмъкнали камъкът, който Фуеголеон е носил. Преди да избяга, организацията се представя под името Окото на полунощното слънце и че те ще ли да унищожат кралство Детелина. Виждаме една плоча, на която трябва да се съберат камъни за нещо, което те искат да постигнат. Става ли само няколко камъка, за да запълнят цялата плоча. В столицата вече всичко е наред. Започват разпити на пленените, които не издавали никаква информация. Краля на магиосниците предполага, че могат да научат нещо от Фуеголеон, който е в
Оклахома. За кратко виждаме цялата организация на окото на полунощното слънце, където казват, че ще съберат сили и ще победят кралството. Когато Аста се връща в щаба на черните бикове, се похваля на Магна, че са го направили младши магически рицар, клас 3. Ами, това ще е от видеото, надявам се да ви е харесал. Пишете в коментарите какво мислите и предлагайте идеи за други видеа. Отворен съм към всякакви идеи. Абонирайте се, дайте лайк и ще се видим в следващото видео.